съм Арнис 5 и добре дошли в най-новото ни шоу Майнкрафт Шеф. Т.е. превежда се Майнкрафт готвач. За най-добрия готвач на Майнкрафт. Тъй като аз нямам жури, но аз ще съм жури, но ще съм и критичен и ще готвя. Защото, нали, едно жури ще готви, един готвач готви и го дава на журито. И журито оценява според това ястието хубаво ли е, лошо ли е. Аз ще съм на креативде. И айде на survival ще пусна, защото за да готвя като бял човек. Запознайте се с кухнята. Това е склада. Ние го наричаме Майнкрафт шеф. Към Мастер шеф склада. Тук има всичко, което един готвач се нуждае. Имаме печици с един плот, с крафтинг тейбъл и мивка. Целта на това е с най-доброто ястие и ще минава на етапи. Първият етап, който ние сега ще готвим, е да сготвим добро ястие и да се късаме за втори кръг. Те ще 10 кръга. Финала ще е много спорван и ще се пренесем в извън друго измерение. Ще бъдем професионални Майнкрафт шеф! Т.е. Майнкрафт готвачи! Да започваме! Време за гладиатори в кухнята! Първи етап. Време. Сега, темата ще е рай. Намерете думата рай в готвенето. Примерно, може да готвите за нещо хубаво, нещо свежо, нещо семпло и за вас това да е рай. И също и за нас. Чакайте. Да, шеф! Ясно, шеф! Имаш 3 минути в склада, които започват сега. Така, ще си взема малко. Не. Ще взема една. Така. Тикви, не. Започваш сега. Ще сваря пилето. Ще се сварява докато аз. Какво е това? Малко пилешка супа, гъбена супа с малко пиленци и хлебец за гарнитура. Благодаря. Хляба е хубав изпечено, много добре направен. Пилето не е добре усолено. А супата, сега ще видим, е перфектна. Идеално сочица, идеално гъбка, всичко. Боленчето е идеално. Минаваш! Сега, следващия етап на състезанието. Трябва да си имам едно кошче, но аз не знам къде ще. Следващия етап на състезанието ще е
Само да измисля. Само да го измислим, защото това е най-ново в предаване и не го знаем добре. Ти ще готвиш сега, за да видим дали ще заслужаваш да готвиш утре или да си на елиминация. Елиминация, кое е да свърчиш от Minecraft шеф. Или да останеш в Minecraft шеф. Темата ще е живот. Ще трябва да убиеш дадено животно. И това дадено животно да го убиеш и да го сготвиш с подходяща комбинация. И имаш 3 минути с глада. 3 минути! Може да се вземе живото. Ще го подбера идеално. С малко картофки. Чите картоф. С един морков. И хляб за топка. Не си взел сабята. Извинявайте, шеф. Сега ще сготвим това пиленце, който ще го поготвим с лека супа. Така, и смесваме картофите. Пилето е готово и картофите да изпържим. Пиле с картофи. Трябва да се изпече. Имунитета, който е гледал MasterChef, ще разбере, че той е за седмица. При нас само, че няма да е за седмица, защото ние нямаме толкова хора. Ние ще готвим за пак, само че по-изискано. Ще бъдем по-изискани. Пиле с картофи, малко морковче и хляб за топка. Не знам защо. Хляб не е хубаво, добре, значи с картофки. Пиле с картофки и с малко морковче, да. Хубаво. Пилето е хубаво. Добре изпечено, би казала аз. Крехко, не е така живо. Картофите хубави. Идеално. И морковчето е идеално. Браво. Минаваш. Да, yes! И това беше от Minecraft Chef. Ще се видим и утре, или когато ще снимаме. Или това ще е Minecraft Chef. Бъди кулинарен, бъди изискан, бъди Minecraft, бъди шеф, бъди готвач, бъди творец, бъди Minecraft Chef. Довиждане!